Аз съм Хани, с мен няма никой. Днеска ще снимам сам. И да, купих си нов микрофон. И на Shulk Razer в тях казах да има да има микрофон, защото някой ми каза от зрителите, че не се чувам добре. И аз реших просто по причината, че искам на зрителите всичко да е окей. И по тази причина си взех нов микрофон. И да, мен се опита да ме убият, но аз бягам като чушка и просто ги размазвам. Соната е мега якия герой, но просто някои хора не могат да играят с него. Извинете, че кашлям, но просто просто ми се кашля. Па! Виж го усилена. Но! Опа! Да, виждате, че е АФК и аз просто нищо не мога да направя по въпроса, че Тимото ме гледаше как умирам. Left the Game показа. Изненадах се, мислех, че ще остана сам, но той лефна в играта. Това е хубаво, защото ако не беше лефнала, аз щях да стана кайма. И мен първо фърбутнах по причината, че аз най-добре се справям с всички, но оказва се, че виждате, Кейтлин няма айтани, Шен не сме го виждали, така че още не ми е покал. Усилена става втори левел. Кейтлин пак е на айтани и тя е такова как беше. Джанглър. Да, тя е джанглър и да. И окей. За някои хора е чест да снимат с известни ютубъри. Аз така, че снимам вече от малко време и мога нищо да направя, но сега искам да стана и аз известен ютубър по причината, че много хора стават известни ютубъри и хора така абонирайте се и така. И аз реших, ти какво сега не ще е? И по няколко месеца реших да снимам. Нали, чуя се как да се направи YouTube канал и се сетих от Google Play, защото Google Play съдържа всичко, ама всичко. И да, станах втори левел, сега на тези грозници се и бия един шут. Да. Аха. Добре, окей. Ако не се чувам добре, ми напишете в коментарите да реша този проблем пак. Сега виж, Кейтлин пак да ме удари, тогава се ти бия и такъв. Сега играта почва да ми лаги на вас. Няма да излезе, защото направи го така да ни на вас да ни лаги. Къде е усилия, бе? Трети лев. Прекрасно. Виждате, че няма да се иначе за килове, защото хората... Аз няма се иначе за килове, защото мога да ума по някаква причина и затова аз не обичам се иначе за килове. Може, защото после може този кил нещо ти направи и така нататък. Виждате на колко кръв я оставих, просто нямах игнай да я довърша. И сега аз се реколвам, защото ми трябват айтани. Този епизод не... Ооо! No, Timo! Help! What the fuck? Как му уби тая, бе? Аз бях тук, тя си шибна кюто, аре.
Вече имам две умирания по причината, че тъпия Тимо не може да ми хелпне и не знае как да ми хелпне. Опа, грешен айтъм. И вече като се изделям, вече пояснявам и мразя. Виждате, че хората вече никой не прави, всички се и на те за килове. Аз не ставах 0-2 заради по причината, че Тимото е голям нуб. Айде бе, кюе човек. No. Гъджа фит, гъджа. No фит, no Тимо. Да виждате, че тъпия Тимо просто не знае с кой си има работа. О, йо, аз си, абе, я се бегай от тук, бе, грозен. Да, хора, не знаят. О, боже, о, боже. Що имаме такива грозници, бе? Добре. Тая игра, или той тъпия Тимо, има хубав скин. Ама когато има хубав скин, трябва да е добър с някой. А той е Тимо, никой не е добър. Сега той мога да го премажа, виждате, че много ма дразни, искам да го убия. И Кейтлина стана 2-0. По принцип, трябва да бъде от мен много тъпия Тимо. От началото Кейтлин ма фърбутна. И така. Сега Кейтлин взема страхотни айтани. От страхотни, прекрасни. А ние нямаме шанс за такива айтани, така че трябва да работим с екип с този нуб. И да. Пишете в коментарите, ако нещо, нещо, добре, ако нещо има с новия микрофон и виждате Кейтлина с гадния си ултимейт, ме оби. И няма той път да се дам на Люсилиан. Люсилиан няма ултимейт. Няма да се дам, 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 няма да се дам. Палатка. Виждате, че усилия на колко кръв остана. What the fuck? Кола! Уоу! Те пак ме примамиха и тая игра с те тъпи хора, бе. Що има такива хора, бе? Аз няма да играя на никой съпорт. Но Тимо. Що има такива нубове, аз те игри просто нямам думи. Та игра ще загуби заради Тимото, от начало дето ма фърбутаха, ни хелпва и просто е идиот. Да. Кейтлина стана 4-0-0. Тук са правили 2 кила. Или пък... За тях още е битка поради Ахрито. Ти на кого колата са бише? Ето, виждате, Тимото го хвана страх и някакво да се прави с такъв, но просто Тимото го хвана голямо шубе. Кейтлина не е страх да се покаже по причината, че може да убием и двамата. Защото Тимото има такава сила, че може да разруши и двамата ви. Тимото е тъп и нищо няма да направи, защото виждате как бяга, като няма нищо да направи. Казвам ви и нищо не направи. Затова хората са идиоти. А Тимото е мега големия идиот.
О, боже. Що игра с такива много, не знаю. И виждате, сега ще ми вземе кила къса, но Тимо. Но идиот. Опа. Идиот. Тимо. Идете, Тимо. Аз не сте, че го смъкнах и нашия тъп Тимо реши от нашия тим да съзнае от нашия отбор, реши да се покаже. И за това аз мразя такива маймуни, които се правят много важни, а после могат да убият някой, който е доста лесен по причината, че не е фиднат, е така се го ставя. Кейтлина се фидна, Тимото беше АФК, не ми хелпна и да, Кейтлина фърбутна с кето си и да. Да, кулата, само кулата може да хелпва. Виж ги. Кейтлина 4-0-0, взе си вече Айтана. И сигурно такъв демидж би, че няма. Айде бе, Тимо, виж какъв шанс имаме. И ти седиш като нуп на тая кула. Какво са ти помогни кулата? Нищо. Няма да се дам. Няма да се дам. Къса виждате, че тъпия Тимо пак ми кесна кила и се натиза дабъл кил. Ако аз не бях, той нямаше да се види така и нямаше да бъде такъв инат. Виждате, че благодаря на мен, той си нададе двата кила. Ако не бях аз, той нямаше да бъде такъв. Тимо, no kill. No need kill. Бякен Тимо и... Аха. И сега вече взимам на стоите. Да. Мега тъпяйте. Ма поне ми дава много неща. Ето вижте. Не. Ето. Не ми взема да чета. Окей. Добре. И да, хора, купих си едни слушалки Razer. Вчера. Да, извинете, че без искане стана така. Се спусна малко птичката. Оу, такъв демидж шибна. Един кил за мене. Сега да не се сърди детето, че взех килчета. Опа. Ма, той се сърди. Нещо... Усилия. Виж много. Очень път не си я пуснал да прави се се лекални. На нас не ни пука. Айде колове се бе, идиот.
че ние трошим колата. Уоу. Опа. О, но! Дайте им. Вече почва да ни хваща страха. Но сега ще... Сега да ми се оправи и ми се оправи вече. Сега че си пусна мана. И окей. Опа, колата ми почва да ме би. Опа. Коса добле. Кил. То... То ли се... Окей, воу. Тимото се оказа, че е голям, но... Аз вече се играя с она, ама няма да играя с такива нубове, защото виждате какви нубове има. И да. Ключвам си маната, ключвам си всичко. Защото се ще, че... Да, те отидоха всички там, Кейтлин е там. Не, жена. Да. Тимто умира като мен, ма няма. Аз съм такъв. Сега тя се увеличава нещо. А той такива? Да. О май гот. Не, Бог да, няма да го спася. Няма да спася Тимото, защото той ме не ме спаси. Това означава, че и аз няма да го спася. Защото хората трябва да се помагат. Тимото никак не ми хелпва. И вече имам втори айтъм, който ни трябва. И окей. Окей, те ни бутаха една кула. Ето тази кула малко се е поразбутали, ама пък ние вижте докъде стигнахме. Да, ще се опитам да убия Кейтлина. Въпреки, че тя може да ме убие. Кейтлин! Това така. Ето вече... Опа. Сега виждате, Тимото иска да ми кесни кила и не успя, защото аз съм про. Да. Окей. Той не го използвам, да са честен. Аз се бутам колите, защото трябва да бутам колите. Е така. 80 секунди. Всички дойдоха на нашия лен и гадено умря. Окей. Аз се пълня с милиони. Всичко окей. Само играта сега почва малко да ми лаги. И... Добре. Оу.
Добре, всички почват да умират. Там виждате, че има голям кетч. Огромен. И тимото отива там, аз няма да ходя, не ми се умира. Не. Аз за това не влизам. Окей, усещам, че... Добре, аз се реколвам, защото... Реколвам се. Всяко дайте да си взема... Ето. Ето. Няма парите, просто си купя айтемите и после, нали, ще стане каквото трябва да стане. Вижте, че всички сме 11 левел и никой не изостава. И аз имам най-малко фан от всичките тимове. И да, усилия ми като скрита мишка не се показва. Не го виждам много. Ето го усилия на 8 левел. Идвам. Защото ако ме няма килове, защото аз трябва да ги слова. Кермата. Кермата с кого е тук, бе? Аз се взема драгана, ако обичате. Просто ми преднадлежи този драган. Не е проблем, нали? Просто малко е така да разчупим. На мен с шаманата, а драгана не мога да го унищожа. Не знам Кейтлина как ще се справи. Но аз просто не мога да унищожа драган. Той мен ще ме унищожи. И това е финалният финиш. И драгана ме не унищожава. Вижте на колко малко кръв съм на още едно кю. И драгана ме уби! Уоу, това беше феноменално. Видяхте на колко кръв го оставих, просто не можах да си пусна. Това и той ми драгана ме уби просто по причината, че аз нямам кръв, нямах мана, нямах нищо. И да, виждате тук какво става и Гайдена ме при най-готиния начин. Хизао прави кил, Тимото прави кил и остава другия Тим от другата страна. Аз станах коментатор. И на мен ми остава точно 950. И добре. Добре, бе, 950, си купяйте. Хора, видяхте, че просто трябва не можах да го убия. Кейтлина ма оставина е толкова с кръв. И аз няма как да го убия целият драган и по причината и така го и той ме унищожи, така че не знам как стана, но това не ме интересува вече. Ще пусна тук една бемчетка. Той демидж ли взема, бе? Демидж взема. Жабата я убивам без проблем. Кой чупи тарета тук, бе? Ще взема един бъф. Да, виждате, че почнем. Какво правиш? Добре ли си? Да. Просто някой ме търси по вайбъра и му затварям като пич. Извинете за тази фаза, но просто имах някакъв проблем, баща ми е в друга държава и трябваше, няма как да не му дигна и така. Седно вашия баща да е в Англия и няма ви да правите епизоди, как да му дигнете. Окей. Добре. Сега ще взема миньоните, за да отида до 950. За айтъм. Нали? Да.
950. 800. Та игра усещам, че ще бие. И сега се реколвам, защото може и така да се събера парите. Само дето малко да изчакам базата. И сега вече айтана може след 3, 2, 1. И така може. Да. Вижте, че имам прекрасни айтани. Ари бе. И не знам какво прави и не ме интересува. Важното, че ми дава прекрасни уреди. Виждате, че има квадракил, но просто квадракил аз не мога да направя. Трипл кил, ако ти му направи шатдауна, ако беше обратно, ти му че да направи квадракил. Моето дете. Знае, че толкова много се те заболи. Или пък мен ще ме заболи. Виждате, играта ми лаги, ама мега мощно. Те не рушат речите, ние нищо не може да направим. И ахрито идва, може да ги премамим с нещо, да пусне нещо е. Не, няма такова с нещо. И аз съм в базата седя и нищо не мога да направя, просто гледам как и коментирам. Усилям бутакулата и Хинзалото идва, би с той айтъм, който има, ето си. Ревонс Хидра. И аз се съживявам и още един левел ми трябва за 13 и ще стана като всички. Окей, аз отивам да взема Драган, защото вече наистина са нервия. Отивам да взема Драган. Да. Можех да пусна това на Драгана, но не знаех, че взема Денич. Сега тъпия Драган са ми куленичи, като взема тебе, Драган. И дори не знам, че те са взели Драгана, зато и са толкова силни. Аз що идвам тук, бе? Опа, чао. Oh no. Ей, как исках да взема кила? Но, да, тя се е фидала и аз не мога нищо да направя. Окей. Отивам в базата. Отивам в базата. И добре, реколвам се. Трети трябва да се чупят. Трети прави борбата. Храната прави борбата, ама в лигата е трета прави борбата. И по героя. Абе, не ме интересува. Да. Тая игра. Ще спечелим. Да. Ако беше ахрито си. Ахри е. Тя май ето и не е заредено и тя се ги примари към себе си и върците можеха да я убият. Но ахрито е щедра и на нея не се умира. Гарена си пуска кюто и тя бяга, може да си пусне ето, но не го прави. Гарена се завърта, няма ултимейт. И това беше. Аз. Гарена няма как да влезе, но може да побие Шена.
Hello! И аз вземам кила и бягам като науче, защото просто не ми се умира. И пускам кил и хизалото идва и хизалото ги побива мъничко и аз идвам и нищо не правя. Да, и сега станах коментатор. И виждате, че Тимото е 16 левел и само нашия Тим може да го прибие, защото Тимото е моторола и може нещо да прави и хода. И окей, сега чакам за 1400 бакноти да ми дойдат, да си купя нещо. Аз мислех, че убим Тимото, но нашия Тимо го направи с гъджа Тимо. Найс. Ако не беше рата му, Тимото ще остане така. Но Тимото си слага навсякъде гъбите, виждате. Да. Виждате, че правим доста неща. Помогнах на Гадена с W-то си и той оцеля. Това, че зоната от създанията през някоя си 2000-та година, аз тогава не съм бил. Аз съм 2000. Видите, че Суната е мега готиния герой, но по причината, че някои хора викат, че е мега трудния герой, това е заради тяхното искат само килове, но Сона не е килове, тя е съпорт и да помагаш на хората. Сега горе като голям човек. Въпреки, че съм в пубертета, ай бягай сега. Кой ще бито? Или бебето? Ела да помогнем. Не, старахме. What the fuck? Да. В тимото може да има трипълка, но ние ще го направим като тим. Ей, аз се кил. Идвай, бе. Няма проблем. Сега ми дойде ще. Гадя насип. Ние чупим телечите, на нас никой не обръща внимание. Абе, ти няма са махнеш от тук, бе. О, видяхте ли, хора? Ако сте го видели, това беше феноменално. С Хинзало си пусна двойна атака и печени големи болки на усилия. Усилия така, че не е финат. Не. Бутай тарет. Хей, всеки се чуди от коя страна да дойде. И аз се махам, защото вече не ми е добре. Аз си тръгвам, казвам ми бай-бай. С пълна скорост. Да. Окей. Добре, виждате, че как се прибрах като про. И сега да ви дали имам пари. Имам пари. Да. Стоя съм там доста време и... Айде се. Ние сме тримата момчета. Аз съм най-бавния. Явно. Ламки. Той не ми хъпи доста, мана. Ай, да. 65 мана. Мале, тук какъв кец, да. Ей.
Дай Гален, слони ги. Дай Галенчо. Абе, ти на кого се поставиш гъби, бе, тъпанар? Чупитърет! За България! Не, няма вече България. Знаеш колко ме интересува България? Чупете, бе! Деше, кому се интересува, ма. Това е национална държава. Давайте, чупечи търета. Чупечи Нексуса! Чупете! Се направи глупост сега. Гъга. Виктор, сега да видим колко пари ще ни даде. Тархизан. Да, бе. Сега колко пари ще ни даде. Колко пари? 251. И това мисля да бъде за този епизод. Я колко? Колко минути? Нищо. 31. Това мисля да бъде за този епизод. И чао!